Не иде в Стара планина. Има къщичка една, в нея стават чудеса. Хайде, бързо с нас ела, че благуните, аха, започват своята игра. Той е Гарбър, погледни, смел юнак е, запомни. С него без да чакаш ти, приключение хвани. Вижте, Елша, е това, има тя една мечта, да е по-добър света. Парам-парам, парам-парам. Скът с помидрен трънсате, малки смешни духове, с тях усмивка те зове, чак до късни часове. А това е Чичо Боб деца, майстор най-добър в света, той умее куп неща. Парам-парам, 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 парам-парам. Благуните. Обидните думи. Ей, колко е прекрасно утрото днес! Да, какво щях да правя? Не щях да правя... тук не, това го свърших. Какво щях да правя днес? Може би трябваше да... оградата. Днес ще боядисвам оградата. Да. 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 Трябва да се боядиса. Хайде. Гарбър, ти си на ход. Хайде. Добре. Хайде. Ще преместя моето бобено зърно ето тук. Хоп! Ха! А пък аз ще играя ето така. Хоп! Хоп! Браво! Пак ме победи! Еми! Гарбър! Не се сърди! Следващия път може ти да победиш. Да. Мида? Следващия път аз ще победя. Точно така. Лой, ла, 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 лой, Гарбър, виж. Да, какво? Лой, ла, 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 лой, ла, ла. Ла, ла, ла. Ла, ла, лой, ла, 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 ла. Ла, ла, лой, ла. Какво ли прави Чичо Боб? Не зная. Да проверим. Хайде, да проверим, хайде. Чичо Боб, какво правиш? Боядисвам оградата. Малко да я опресня, да я освежа цветовете. Тъкмо да я подготвя за снеговете и дъждовете през зимата. Чичо Боб, може ли ние да боядисваме? Да, може ли? Може, разбира се. Стига да искате! Може! Хайде, давай! Хайде, взимайте по една четка. Щом с помощници добри, всеки майстор се снади, работата му, нали, като песен ще върви, върви. Раз нагоре, два надолу, щеката боя. Раз нагоре, два надолу,
чия ти. Смело четката върти и боята не пести. Нека всичко заблести, заблести. Раз нагоре, два надолу, четката боято ни. Раз нагоре, два надолу, ето чудно е, нали, нали, нали. Знаеш ли, Гарбър, сигурна съм, че днес ни очаква един прекрасен ден. Е, точно така. Прекрасен, като вчера и онзи ден. Хайде. Хайде пак. Нагоре, нагоре, надолу. И долу. Нагоре, надолу. Ей, бояджиите, може ли ние да се включим? Ми, може. Трябва да попитаме Чичо Боб. Ами, Чичо Боб, ние не искаме и ние такова да... Какво? Да поядисваме. Да! Сигурен съм, че ще се справим много, много, ама много добре. Защото, според мен, ние, ама това само според мен, лично мнение. Ние преди да станем духове, сме били такива... Какви? Кажи го, бояджи. О. Така ли? Да. Ти откъде знаеш? Ха, не знам, бе. Не знам. Просто предполагам. Ей, дрън-дрън, не ни занимавай с глупавите си предположения. Защо да са глупави? Аз като се замисля... Остави го, бе. Той нищо не разбира. Чакайте, чакайте. Не се карайте. Радвам се, че искате да помогнете. Но, за съжаление, имаме само още две четки. Как така? Само две четки? Леле! Бързо да проверим! Да проверим! Ей, духчета! Ама че бързо се появихте! Няма съмнение. Искате да помагате. Това е страхотно. Обаче вие сте трима, а имаме само още две четки. Добре. Ето, вземете ги. Вземете и моята. А пък аз ще отида до града. А, той боята свършила. Аз ще отида до града да купя четки и още боя. А вие, приятна работа и... Внимателно! Добре. Добре, Чичо Боб! Довиждане! Сигурен съм, че моите благуни ще се справят добре. Ние с Елша ще боядисваме тази част на оградата, а вие онази. Добре! Хайде! Така, четката на Чичо Боб ще е за мен. Защо пък да е за теб? Защо пък не? Защото той пръв си я пожела. Точно така. Не е вярно. И как да не е вярно? Не е вярно. Кое не е вярно? Тогава четката на Чичо Боб ще е за мен. Защо ще е за теб? Защото когато двама се карат, третия случая аз печели. Не е вярно! Вярно е! Видяхте ли какво стана? Чичо Боб,
много ще се разочарова от вас. Ей, Бум, ти защо разсипа боята? Не е вярно. Чакай, вярно е. Ти е разсипа. Не е вярно. Ти е разсипа. Не е вярно. Ти е разсипа. Не, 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 не е вярно. Ти беше. Не, не бях боята. Не е вярно. Ти беше. Не. Ти е разсипа. Ти е разсипа боята. Разсипа боята. Не похватко. Ти пък си лъжец. Не похватко. Лъжец. Не похватко. Лъжец. Не похватко. Лъжец. Стоп. Не пох... И двамата сте тапанари. Какво? Такова. Ти пък си. Ти си. Досаден дърдорко. Моля. Дърдорко. Дърдорко. Кой дърдорко, бе? Тапанари. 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 Дърдорко. Дърдорко. Какво става тук? Кой говори такива грозни думи? Ами, такова. Я... веднага да спрете. Бум, започна пръв. Не е вярно. Лъжец. Бум е лъжец. Чакайте. Спрете. Ух, чуйте. Когато някой те обиди, не бива веднага да му отвръщаш. Изчакай. Не бързай. Преброй до 10. Това ще те успокои. Mm-hmm. Да. Да. Добре. Така. Къде отиде това? Ето, сега ще опитам. Така. Ето го. Да. Едно. Едно. Едно казвам. Две. Три. Седем. Осем. Четири. Не. Десет! Не е вярно. Глупаци! Какво? Какво? Кой глупак? Каза ти глупак. Ти пък се лъжец. Елша. Да? Ами, попитах. Преброих до 10. Да? Обаче, нищо не се получи. Ама я ни оставете. Оставете ни. Ние сме си просто духове. Така сме свикнали. Не, ако чуя само още една обидна дума, ще кажа на Чичо Бобо. Точно не, така. Не му казвай. Не му казвай. Той много ще се разочарова. Да. Разбрахме се. Гарбър няма да казва на Чичо Боб, а вие ще спрете да се обиждате. Добре! Нали? Хайде, добре. Гарбър! Хайде, добре. Да се захващаме за работа! Хайде. Обаче четката на Чичо Боб е много хубава. Да, добра изработка. С естествени косми. Май мой подарък от дядо Коледа. Надявам се, Чичо Боб да ми купи на мен като неговата четка. Така ли? Да. И аз искам. Ей, сега ще видиш. Абе, аз ти говоря
И ти приказвам, а ти ме замерваш, а? Какво? А не! Гей са! Какво? Плесуй! Плесуй тука! Да. Ела тука! Ела! Да. Какво пише тука, а? Какво пише? Ами, тук пише... Глупак? Глупак си! Кой е глупак? Ти си глупак! Ей! Ще видите вие! Не по-сладко! О, глупак си! Дърбоко! Хайде, бей! Хайде! Опа! Остави ме! Не ми се играе! Не му се играе! Ей, и на теб ли не ти се играе? Остави ме! Да го оставя, ма то, като се замисля, и на мен не ми се играе. О, здравей, Чичо Боб! Здравей, Чичо Боб! Здравейте, благуни мои! Е, как е, справяте ли се? О, да? Да, ето! Ама вие сте били много сръчни. А, как са малките духчета? Ами, какво да ти кажа? Сутринта малко се поскараха. А после си играеха. А сега мисля, че си почиват. Да, виж? Ето. А, добре, да ги видим тогава. Хайде. Е, как сте, мили мои. Ама... Какво? Какво е? Това. Защо сте разхвърляли толкова много смачка на хартия наоколо? Замервахме се с обидни думи. Бум, започна прав! О, не е вярно! Да. Не е вярно! Спрете! Аз нали ви забраних? Нали се разбрахме? Вие обещахте! Чуйте, милички мои. Не е хубаво да отправяте обидни думи един към друг. Това не помага на никого. То само носи страдание и болка. Ама, точно така е, Чичо Боб. Знаеш ли, когато се замеряме с обидни думи, не ни боли там, където те ни удрят, а ни боли ето тук. Отляво. И ни става едно такова тежко, неприятно, тъжно. Да, и не ни боли, когато ни удари, а когато прочетем написаното. Ми да? Да. Защо ли е така? Дори и аз не мога да си обясня. Да. Така е, милички. Обидната дума не прави синини по тялото. Тя прониква вътре в нас и наранява сърцето и душата ни. Ето защо най-трудно се лекува болката, причинена от ума. Какво да правим? Не можем да спрем да се обиждаме. Ние все пак сме духове. Ами, ще се наложи да отвикнете. Да. Колкото се може по-скоро да забравите обидите. И така ще ни спестите грозните думи, които чуваме. Точно така. Според мен, искате прекалено много от нас. Да. Да. Как така изведнъж да спрем да говорим обидни думи? Да. Ние до сега само това правихме. Точно така. Това е много трудно нещо. Хрумна ми нещо. Вместо да изричате обидни слова, ще казвате думи, които нищо не означават. Ама, как така? Нищо не разбирам. Ето така. Вместо да обидиш някого с грозна дума, която достига до сърцето, ще си измислиш думичка, която нищо не означава и не може да те нарани. Какво? Например, джинджи пляк.
Или пък, може би, Чинчи Бон. Чакайте! А може и Танта Рун. Ако правилно съм ви разбрал, всички вие сте Пюки Му. Ти си Ю Мин Фу. А пък тогава аз ще кажа Цук Мизич. Може, но играта с измислянето на думички, които не ни нараняват, защото са неразбираеми, ще продължи само докато духчетата забравят за обидните слова. Точно така! Да, съгласни сме! Сядайте всички. Хрумна ми една мелодия, която искам да споделя с вас. Да, да, аз много харесвам песните на Чичо Баб. Силни разбиват до край. Те никому с нищо добро не даряват. Те болка ужасна уви причиняват. Щом чуя ги всяко смело юначе, нещо в него започва да плаче. Аз моля, нека направим така, че да няма юначе, което да плаче. Дума обидна, ей тъй без да щеш. Не дей се отдръпва, не дей да мълчиш. Иди ти веднага да се извиниш. Защото, приятелю мой, разбери, приятелство трудно, уви, се гради. Не бива дума обидна една пред теб да затваря тугарска врата.